Сигурно за това плаче маничето. След като нахраните бебе, трябва да го оригнете. О, вижте го, ела тук, малко бебенце. Всъщност, за да не оригне, моята майка винаги ме потупваше по гърба. Ето така. Горе, горе, долу, долу, после по средата. Горе, горе, долу, долу, после по средата. Хайде да потупаме бебето Гуфи. Горе, горе, долу, долу, после по средата. Горе, горе, долу, долу, после по средата. Леле! Хей, благодаря за помощта, Пи! Благодаря и на вас също!